едно така представяне на програмата на курса. Състои се от 10 темички, като ще навлезем в най-интересните детайли. Така, ще ви штрихирам основните неща. Всяка една от тези теми е предмет дори на отделен курс, така че имате възможност да задълбаете повече в съответната тема, ако тя представлява интерес за вас. Темичките са следните. Ще започнем с това какво представлява стартирането на собствен бизнес като същност, каква трябва да бъде предприемаческата идея. След това минаваме към SWOT анализа, един много полезен аналитичен инструмент. На трето място ще поговорим за това как да сегментираме пазара и как да избираме целева група от клиенти, към които да се насочим. Анализът на конкуренцията е следващата ни тема. След това продължаваме с привличането на финансиране. Един доста важен въпрос за всеки бизнес, най-вече и за всеки един стартиращ бизнес, така че това е една изключително важна и полезна тема. Ще ви штрихирам възможните правни форми за организация на бизнеса и какви са техните основни предимства и съответно недостатъци. Ще обърна внимание на умението да планираш като ключов елемент от успеха на всеки един бизнес, също така създаване на вътрешна организация на бизнеса, управлението на неговия екип и ще завършим с няколко много полезни инструмента, които да ви помогнат да управлявате финансово вашия бизнес, вашите фирми, вашите компании. Насочваме се към първата тема. Какво стои в основата на стартиране на собствен бизнес? Това, разбира се, и предприемаческата идея. Предприемаческата идея не е нужно да бъде уникална, не е нужно да бъде задължително за нов продукт или услуга. Успешната предприемаческа идея може да касае съществуващ продукт или услуга, но които да бъдат видоизменени по такъв начин, който предлага превъзхождаща стойност за съответния продукт или услуга спрямо наличните на пазара конкурентни продукти и услуги. Естествено, предприемачът трябва да има визия, да има порив, да има желание да се реализира. Много предприемачески идеи стартират не толкова с желанието да обслужим определен пазарен сегмент, а с някаква амбициозност на предприемача, с някаква негова страст, някакъв негов порив, с определена негова амбиция да се наложи лично дори. Така че не е нужно самата идея да бъде за нещо уникално ново. Обикновено уникално новите неща или са много трудни за изпълнение, или пък стават хитове, така че там вариантите са общо взето два. За да бъде успешна една идея, разбира се, тя трябва да е свързана най-вече с нуждите на пазара. Доброто посрещане и удовлетворяване на пазарните нужди е това, което прави на практика идеята успешна. Защото за да развием успешен бизнес, ние трябва да имаме клиенти, които са готови да купят. Хората обслужват собствените си потребности. Така че, за да накараме хората да купят, ние трябва да им предложим нещо, което им предоставя превъзхождаща стойност и съответно удовлетворява определени техни нужди. Всичко това се пренася в икономическа стойност, тъй като за да монетизираме нашата услуга, за да бъде бизнеса печеливши ефективен, все пак той трябва да се изразява в икономическа стойност. Задължително е предприемача, след като има някаква идея в суров вид, така да кажем, да направи един базов план, как тази идея може да бъде изпълнена, какви са ресурсите, които ще са нужни за това, защото наистина, ако една идея е неизпълнима, практически неизпълнима, или пък предприемача няма нужните ресурси, за да я осъществи, тя не е реалистична в такъв случай и няма много голям икономически смисъл в нея. След като
формираме предприемаческата идея и така имаме един базов план, който сме нахвърляли за това как можем да изградим нашия бизнес. Изключително полезен инструмент е така наречения SWOT анализ. Да ви споделя, аз съм правил SWOT анализ в началото и периодично за всеки един бизнес, който съм създал, за всяка една компания. Установил съм, че това е изключително полезен инструмент, който много добре ви показва къде се намирате, кой сте вие, къде се намирате и как да се позиционирате на вашия пазар. Нека да ги разгледаме по елементи. SWOT анализ означава анализ на силните страни, слабите страни, възможностите и заплахите. Или на английски strengths, weakness, opportunities and threats. Така че ще ви дам един пример, хипотетичен, как може да се направи SWOT анализ практически, но тъй като крайната цел на SWOT анализа е да се изгради устойчиво конкурентно предимство, целият негов смисъл и цялата посока на SWOT анализа трябва да бъде насочен към това, а именно да ни помогне да дефинираме нашето устойчиво конкурентно предимство, това с което ние превъзхождаме конкурентите и да успеем да го развием във времето. При анализа на силните страни ние трябва да се отговорим на въпросите: какво мога да правя, какво съм добър, с какви ресурси разполагам, какъв опит имам до момента и къде са моите най-големи шансове за успех. Нужно е да познаваме и слабите си страни. В какво не съм добър, кое ми е трудно, какво не мога да правя. И тук да помислим в бъдеще как можем да неутрализираме слабите си страни, като примерно умение, което ни липсва, го заменим с това да създадем екип, в който екип има човек, който притежава това умение. Така че анализа на слабите страни не е нещо, което трябва да ни потиска и фрустрира, а нещо да ни покаже, нещо, което да ни покаже от какво да се пазим и къде имаме нужда да поработим, за да заздравим на практика нашата позиция. При възможностите отново съпоставяме нашите ресурси, знания, умения с реалността на външната среда, за да дефинираме къде са най-големите възможности. Интересуват ни възможности, които са съотносими с нашия капацитет, т.е. ние можем да познаваме възможностите във външната среда, хипотетично, например, в областта на изкуствения интелект или възможности, които се предоставят от процеса по изменение на климата или от процеса по застаряване на хората, увеличаване възрастта на живота. Това са едни такива общи примери, които ви давам. Но ако ние не можем да оползотворим тези възможности и да ги впрегнем в конкретния наш бизнес или в бизнеса изобщо, тогава те нямат кой знае каква стойност за нас. При заплахите основно гледаме заплахите във външната среда, но също така във външната среда те могат да бъдат най-различни, с най-различен източник, било то конкуренти, нормативна среда, екологични регулации и така нататък. Но заплахите биха могли да бъдат свързани с горната точка, именно с нашите слаби страни. Заплахите могат да са свързани с тях и често са свързани с слабите ни страни, защото ако нещо ни събаря в бизнеса и в изпълнението на нашите цели изобщо, това са някакви наши слабости, някакви наши несъвършенства. Нека да вземем един пример. Тук съм ви нахвърлял, да кажем, една хипотетична идея за стартиране на бизнес, магазин за плодове и зеленчуци от студент. Съответно, можете да си направите в една такава табличка, в един визуален вид, за да видите с един поглед каква е вашата ситуация. Например, при силните страни, вие може да сте оценили, че имате висока мотивация, че имате добри комуникативни способности, че умеете добре да планирате. И тъй като сте студент, имате достатъчно свободно време, за да реализирате идеята си. При слабите страни, съответно,
пък сте установили, че ви липсва предишен бизнес опит, не познавате сектора на продажбата на плодове и зеленчуци и имате малък или никакъв размер на първоначалния капитал. При възможностите това биха могли да бъдат повишаваща се хранителна култура сред населението, което би довело до търсене на по-големи количества плодове и зеленчуци, като един вид здравословна храна. Това, че липсва подобен магазин в вашия район и възможност би била след установяване на печеливш адекватен бизнес модел, да разработите верига от магазини, където да мултиплицирате това, което сте създали като стойност и като бизнес модел. Съответно, може да идентифицирате като заплахи съществуващи магазини за плодове и зеленчуци, било то във вашия район или в съседство, които имат установен бизнес, имат опит, имат натрупана клиентела, която ще бъде трудно да привлечете при вас. Свършване на финансирането. Ако нямате достатъчно ресурси, това е една също възможна заплаха. Липса на качествена работна ръка. Това е проблем, който все по-често се среща в практиката. И спецификата при такъв вид бизнес е загуби от бракуване на големи количества плодове и зеленчуци. Така че това би могъл да бъде един примерен слот анализ, който вие може да разработите. Разбира се, той трябва да бъде пригоден за конкретната ваша идея, за конкретните ваши реалности, за вашите умения, съответно слабости и това, което сте идентифицирали като възможности и заплахи. Някакви въпроси до тук, ако имаме, заповядайте. Ще отделим специално време за въпроси и отговори на края на презентацията. Минаваме на следващия слайд. Ключово нещо, ключова дейност, която трябва да се извърши в самото начало при стартиране на бизнеса, е това да сегментирате пазара, т.е. да разделите потенциалния пазар на групи, така наречените пазарни сегменти, да ги анализирате и да прецените кой е най-атрактивният пазарен сегмент за вас. Какво представлява пазарния сегмент? Пазарният сегмент е обособена група от потенциални ваши клиенти, които имат някакви сходни характеристики. Сегментирането на пазара се прави на някакъв критерий, като обикновено това са а, демографски характеристики, пример възраст, пол, покупателна способност на хората, географско разположение, интереси, т.е. имат ли те нужда от вашия продукт или услуга, която предлагате. Критериите за сегментиране могат да бъдат различни. Това са най-често използваните, но вие следва да изберете такъв, който е най-адекватен за вашата бизнес идея. Дефинирането на целевата група трябва да бъде така, че да ви даде възможност да предложите превъзхождаща стойност за този клиент. Имам предвид превъзхождаща стойност в сравнение с вашите конкуренти. Било то конкуренти, които са вече на пазара или конкуренти, които биха могли да навлезнат на пазара. Но за да имате вие конкурентно предимство, трябва да може да предложите превъзхождаща стойност на вашите клиенти и да можете да ги привлечете на ваша страна. Атрактивността на сегмента е изискване, което означава, че не само, че сегмента трябва да бъде достъпен и вие да имате възможност да предложите превъзхождаща стойност, но този сегмент трябва да е атрактивен за вас, т.е. да има покупателна способност и да може да ви носи приходи. В крайна сметка, целта на пазарния анализ е да дефинирате клиент, който иска и може да купи, защото може да има клиенти, които искат да купят, но не могат. Такива, които могат, но не искат, но на вас ви трябва сегмент, група от хора, който както иска, така и може да купи. Ще кажа няколко думи за стратегията да се таргетира целия пазар.
т.е. да предложите вашия продукт или услуга на неограничен кръг от клиенти. Това изглежда изкушаващо, тъй като хипотетично увеличава вашите шансове, тъй като предлагате вашия продукт или услуга на неограничен кръг от хора. Но на практика е неефективно. Първо, защото разводнява вашите ресурси и усилия, тъй като те се пръскат, а не са насочени към определен сегмент. Лишават ви от възможността да си направите анализа, т.е. да добавите стойност към вашата идея чрез анализа, което да ви насочи по-добре, да определи по-добре вашия сегмент, вашия таргет и на практика да доведе до по-добро оползотворяване на вашите ресурси, тъй като при разходване на ресурси, при инвестиране на ресурси имаме принципа на фокуса, принципа на концентрацията. Тези ресурси трябва да бъдат фокусирани и концентрирани към една цел, към в случая към един пазарен сегмент. Така че таргетирането на целия пазар е идея, която звучи за някои хора изкушаваща, но всъщност на практика е доста неефективна. Тя не се прилага дори от огромни, големи фирми, които също сегментират, също се насочват към определени пазарни сегменти. Камо ли какво да кажем за един стартиращ предприемач, който има изключително ограничени ресурси и таргетирането на целия пазар би било най-вероятно пагубно за една такава начална стартираща бизнес идея. Това е относно сегментирането на пазара, нещо, което е много важно и то не само в началната част, значи вие ще си направите един първоначален анализ на конкуренцията, но това, което аз практикувам във всичките си бизнес